Намираме се в храм Свети Кирил Методий, където тук в тази нощохранителница може да видите сребърния саркофаг, подарен от правителството на Република България, в който се покоят мощите на Свети Йоан Предтеча и Кръстител Господен, които бяха открити от екипа на професор Казимир Попов-Константинов на 28 юли през 2010 година на едноименния остров, близо до Созопол, който носи името на Свети Йоан и в който имал голям манастирски комплекс. Към днешна дата вече се навършват 15 години от откритието на това събитие от световен мащаб. И понеже общината има права вече от държавата да стопанисва острова, в рамките на следващите 10 години с благословението на сливенския митрополит Арсений, всички ние заедно ще се съберем на 29 август, когато църквата възпоменава отсичане главата на Свети Йоан Кръстител, за да може на едноименния остров да бъде отслужена съборна архиерейска света литургия, такава каквато не е отслужвана от далечната 1629 година или близо 400 години, след като манастира е ставал често плячка на навези на пирати по морето, е бил неколкократно ограбван. Монасите, които се намират там, събират ценните неща и това, което може да бъде взето, и го пренасят на остров Халка. И така с Божията помощ дано да направим една добра традиция и на този ден, когато почитаме Свети Йоан, този, който е наречен Предтеча и Кръстител Господен, този, който идва последният от пророците, преди Христос, този, който кръсти в Христос в река Йордан и казва: покайте се, защото се приближи Царство Небесно. Та и ние, изживявайки собствената си метаноя, собственото си покаяние, да преклоним глава, да му благодарим, че нас подоби всички нас, които сме в този град, в града на спасението, да имаме неговите свети мощи тук, за утеха, за радост, за бодрост, за молитва, за това, че благодарение именно на откритието на тези свети мощи и този храм беше ремонтиран, а по-късно в далечната 2014 година започна и неговото изписване. И ние сега, ако забележите, вече се намираме след 10 години, 11 години неуморен труд на зоографите, се намираме близо до завършването на тази църква. И тя именно благодарение на Свети Йоан дължи своята благоукраса и благоустройство на неговите свети мощи. И въобще всички ние, които се намираме в този прекрасен град, града на спасението, се радваме не само на туризъм през летния сезон, но и на поклоннически туризъм, благодарение на това откритие, което тогава професор Казимир Попов-Константинов с екипа си направиха на едноименния остров. Вие всички добре знаете, че в Оксфорд беше взет въглероден анализ от мощи на Свети Йоан. След това в независима лаборатория в Копенхаген се направи ДНК анализ, която да удостои именно, че става дума за човек, който е живял в първи век преди Христос. Реликвария, който се намира в археологическия музей, е изписана датата 24 юни, рождението на Свети Йоан Кръстител и имената на този, който пренася мощите на манастира. Господи, помагай на Твоят раб Тома. И затова всички ние ще се съберем, за да извършим Свята Божествена литургия на този остров, който носи неговото име, от манастирския комплекс, който бяха открити мощи на Свети Йоан, за прослава на Него и за прослава на нашия Спасител Господ Исус Христос, защото казваме: дивен е Бог в своите светии.
общината като участник в това събитие и с нейна подкрепа ще осигури озвучаването, всичко, което е необходимо от общинска гледна точка, като транспорт и логистика. Ще има транспорт безплатен за всеки един, който иска да дойде да участва. Нека всички заедно с едно сърце, с една уста да се качим и ако Свети Йоан допусне и времето е хубаво в морето, да отслужим Свята Божествена литургия след близо почти 400 години на едноименния остров, където бяха открити неговите мощи. Бог да ни дава сили, да ни дава търпение и всички ние да се грижим и общината като сега институция, която има права върху острова, да се грижи за неговото благоодяване и това нещо да се превърне в едно място наистина за ползотворен поклоннически туризъм по всяко време на годината, когато естествено Бог допусне благода да отидем и да се поклоним на тази светиня, която се намира в най-големия остров в нашия черноморски басейн.